достоен човек трябва да прави впечатление с дрехите си. Отде да са сега добрите ми роднини да ме видят как се обличам и как работя. Пък нека пак ми се смеят, че съм бил глупав и съм изял наследството на баща си. Наистина, мъчно ми е, че пропилях парите и сега нищо нямам. Но в Америка, ако човек работи и акъла му е в главата, бързо печели пари и уважение. Ах, защо не дойдох в Америка още като бях в 4-ти клас? До сега щях да бъда нещо. Но аз съм още млад и възприемчив. Не се отчаивам от живота. Не желая той да си играе с мене, а аз с него, което и сега правя. Много си ми мила. Иска ми се да си дойдеш тука при мене и аз да се грижа за теб. Да си купя къща и да кажа, че и аз имам дом, който съм спечелил с практичност и ум. И то ще стане хем скоро. Чакам писмата ти с нетърпение. Твой вечно любящ те син. Той живота е конвейер. Кача се на конвейера и най-пъти той сипи някъде, нали? Аз съм към края на конвейера. Скоро ще скоча от лентата. Така е. Многообична и по-скъпа от всичко майко. Държа в ръцете си първото ти писмо и го обсипвам с целувки. Чаках го повече от месец. Мъчно ми беше много, но днес в трена го прочетох няколко пъти и ми стана по-добре. Виждах те пред себе си, като че ли си до мен. Виждам те и сега. Океан ни дели, но скоро ще го преминеш и ще дойдеш при мене. Ще заживееш живот, който си гледала тъй красив в кинематографа. Ще го имаш такъв само при мене, а и аз ще бъда all right, защото ще мога да деля с тебе радости и горчивини. Дано първите бъдат повече. Питаш ме какво точно работя. Чиновник съм в една кантора, но може би не за дълго. Имам шанс да замина за Калифорния, трябва само да усвоя езика по-добре. Ако това стане, няма да има по-щастлив човек от мене, защото ще се сбъдне мечтата ми. Да работя в кинематографа, където живота е по-хубав от всеки друг. Не казвай на никого още, защото пак ще ми се смеят. Караш ми се, че съм изхвърлил старите дрехи, но с тях е невъзможно да се ходи, а буклуци не исках да задържам. Захвърлих и обущата, които купих от Патрас, защото не са модерни и ми се смеяха, че нося старокрайски обуща. Сега съм с нови, наистина модерни, но изтягат много. Често сънувам татко. Решил съм лято да ти пратя $100-120 да му направиш паметник. Пиши ми и какво мислиш за това. Твой любящ те син. Тримата братя работили задружно бащиния си имот. Те изкарали 24 000 кг царевица. Продали 1/3 от нея общо, за да платят данъците си, а останалата си я поделили. Колко килограма царевица са продали, за да платят данъците си? 24, 24.
Многообична и любима ми майко, при все, че ти писах миналата неделя от Фриско, ще ти драсна този път повече, защото днеска не работя. Пристигнахме нощеска грохнали от работа. Добре съм. Тоест следобед ще трябва да ходя до метро Голдуин Майер. Както изглежда, те ми искат. Телефонираха ми тая сутрин. Наистина отношенията ни доскоро не бяха така добри, но тъй като президента на компанията Марка Слоу се помина, в новото управително тяло всеки си гледа интереса. Най-важното е, че той е млад мръсник, извини ме за лоши език, Ирвинг Талбърг, който бе вайс-президент, е изгонен. Всяка компания вече ще продуцира talkies, говорящи филми. И това е злобата на деня в Халивуд и новостта в нямото изкуство. Много знание за това не е нужно. Същия начин на филмиране с една разлика, че тая работа взема повече време за репетиции. Новини от Калифорния много, но може би не така интересни за тебе. Чарли Чаплин започна един нов филм, който ще му вземе година, за да го свърши. Името му е "Градските светлини". Чудно ми е защо Юлия не пише. Положителен бях, че ще имам писмо от нея, като се върна в Халивуд. Да, майко, получих пратката с български вестници и 11 цигарети вътре. Ще ти пиша идната неделя. Дано имам писмо от тебе до тогава. Целувам те. Синът ти. Абе, той е работил там като подземен работник, като строител, после в някой завод работил в Чикаго, Илинойс, това Кливланд. Скъпа и многообична ми майко, 3 седмици не съм ти писал. Да те тревожа не исках, защото знаеш какъв трепет очакваш писмата ми. Истината, бях болен от пендикс и миналата седмица ми правиха операция, която благодарение опитността на двамата лекари излезе сполучлива. Сега съм в клиника, но времето минава неусетно, защото в стаята имам радио и слушам концерти освен от Лос-Анджелес и Халивуд, но и от източните щати. След 10 дни ще изляза от клиниката и започвам при метро Голдуин Майер, с които подписах контракт за 3 филма. Първият ще се казва Nice Baby. Навярно си чула, че в предварителните избори кой да бъде президент от републиканската партия е избран Хърбърт Хувър, а от демократическата – нюйоркския губернатор, славния и мокър Албърт Смит. Всички сме за него, защото той ще отмени много закони. Ще ограничи женските права, защото те не знаят какво правят. И ще отмени сухия режим. Албърт Смит е обичан от всички хора на изкуството, защото е бил драматичен актьор 32 години назад и ако бъде избран за президент, ще бъде първият такъв в американската история. Писма от Юлия и Люба не съм получавал. Че с какво мога да им бъда полезен? Между нас казано, те са стари госпожици, не знаят езика, па и не са красиви. Не могат си намери работа. Ще кажат аз как съм дошъл тук. Аз съм мъж. Език не знаех, но се приспособих към условията. Това, което те не могат направят. Наистина мило ми е, че роднините ми страдат. Но пък никой от тях не ми влезе в положението, когато бях в стария край. Нека се борят с живота там. И ако успеят, и на мен ще ми бъде драго. Чу, каква актриса може да бъде тук без език? Тук няма много опери. В Нью-Йорк има само 2, в които има величини като Шаляпин. Другите играят във Водевил, което е любимото място на американеца. Искам да ти пиша повечко, но това ще стане като излезна от клиниката. Много целувки на всинца ви, най-вече на теб. Изглежда много е обичал майка си. Той е бил на сватба и са се връщали с няколко коли. 2, 3, 4 коли. На самия път излизат няколко души и спират колите. Даже те са насочени пистолета и той успява за 2-3 секунди да повали и тримата. От четвъртата кола се е показал или Ал Капоне, или някой много доверен негов човек.
той само му подава визитната си картичка и казва: младежо, посети ме. Сънувах. Мажа врата си изглина черна като катран. Сигурно ще се разболея или ще ми се случи нещо лошо. Мила и многообична ми майко, с това писмо, което ти пише от Париж, много ще те изненадам. Но отсега бързам да те успокоя. Нищо страшно не е станало с мен. Новината за тебе е: връщам се вкъщи. Сигурно искаш да знаеш как стана така, че трябваше да напусна Америка и да сложа край на този хубав бизнес, който бях започнал. Но, скъпа ми майко, нещата са много повече сложни, отколкото си мислиш. И не са за писмо. Важното сега е, че Америка не е вече за мене. А и аз, както изглежда, не съм вече за нея. Каквото ми се полагаше по право, взех го. Връщам се богат. Разбира се, не съм луд да си дойда с всичките пари в България. По-голямата част ще внеса в някоя сигурна европейска банка. Не мога още да повярвам, че след няколко дни ще се кача на влака, който ще ме отведе в България и ще видя хубавата ни къща и гроба на татко. Милият ми татко. Напоследък много често го сънувам. Още един път. Жив и здрав се връщам. А това е най-важното за сега. Ще си почина някоя друга година в България, пък сетне. Ще те разведа, където кажеш. Очаквам срещата ни с нетърпение. Твой любящ те син. Най-малкият брат се оженил за царската дъщеря и двамата заживели весело и честито. Обична ми майко, нещата дойдоха така, че трябваше да се кача отново на кораба за Америка. Не ме питай защо. Мога да ти кажа само, че стана против волята ми. Но така или иначе, последните няколко дни направиха идването ми в България невъзможно. Оказа се, че щастието и този път не е на моя страна. А така исках да те видя и да намеря спокойствие в малката ни къщица. Но това изглежда никога няма да стане. В Америка нищо добро не ме чака, но кълна ти се, аз взех само това, което ми се полагаше по право. Ще опитам да обърна нещата в моя полза. Макар че шансът не е много голям. Синът ти има корава глава и не се предава лесно. Не плачи и не се отчаивай. Ти знаеш, че винаги съм искал не живота да си играе с мен, аз да си играя с него. Това съм правил винаги. Това правя и сега. Аз пак ще изплувам. Правилата са такива, че ако внимавам,